Окей, вече сме близо до частта на Младежката академия. Окей, коса по literacy and numeracy. Така, ето така. Оставям тази таблица тук. Тук младежите са ги правили тези рисунки и така нататък. Това е дъската, виждате. Тук се обучават. Сега, ето с това мога да се похваля, с това табло от снимки. Много съм доволна. Ето ме и мен. Зуска. Тогава направих тези колажи, за да може, когато идват, да се сещат какво сме правили с тях. Направихме бенча, ето, с пластмасови бутилки, опаковки. Тук имахме и работилница, да, за изработката на чанти и гердани, също така гривни и обици от манисти. Да, ето може да видите. Това е. Сега отиваме към стаята по шивачество. Ето стаята по шивачество. Така, избрала съм си вече няколко неща, които ще донеса в България. И ако някой, нали, се интересува, може да се договорим. Това е. Отиваме към класната стая по Metal Fabrication или по-точно обработка на метали с метали. Оп! Летни си. Не мога да отворя тук, но да. Ето това е. Имаме ток, виждате, все още и вода. Така. Това е класната стая. Отиваме към класната стая по agriculture или селско стопанство. Ето. Класната стая, нещо са имали. Смятали са. Това е agriculture. Така.